Привет, привет от мен, доктор. Доктор ли казах? Да, доктор. Забравих, че съм доктор. Доктор Иван Владимиров Нав и нашето предаване видимо и невидимо за забавно развиващи се. Днес сме леко поразлигавани, защото идваме от БНТ и там ни облъчваха с едни стари градски песни, едни още по-стари песни от 55-та година. И така леко ни се отразиха. Но по-важното е, че аз все още съм в шок. Вече цяла година съм в шок и искам да споделя моя шок с вас. И да си поговорим защо се получава така в България. И този шок идва от моя културен сблъсък с българската действителност. Нали, живях там години в Лос-Анджелис. И там хората пари дават да изглеждат, особено жените, така да са по-напомпани от към бедра, дупета и форми. И то е една крайност, която мен лично не ми харесва, защото като сложиш на една жена един изкуствен задник, който седи като буквата П, това няма особена красота, особено долу са едни пилешки кръченца. И тази крайност обаче не е единствената. Оказва се, че в България има една друга крайност и тя е за това как тук българските жени пък гледат да са много слаби и да са под 50 кила и въобще да са като едни кюнчета или солетки в краката. И днес ще си говорим за това, за българските стереотипи, и то не са само тези, които казах, те са много, ще ги обсъдим повечето. Ще си говорим за това какви са ползите от фитнеса и защо трябва да се ходи на фитнес. И под фитнес не се разбира само работа с тежести, а се разбира и работа с кардио, йога, танци. Ще си говорим, поканил съм и страхотни гости, които са експерти в всички тези неща. Цели 4 гости, защото това предаване ще има 2 части. 4-ма. Трябва да съм точен, и ще обсъдим ползите от фитнеса, както и стереотипите, на които се робува в България, защото това са едни неща, които модата оформи в нашето съзнание, ние ги следваме сляпо, а въобще не е нужно да е така. Както сме си говорили много пъти в това предаване, е много важно човек да живее съзнателно и да се опитва да разбере какво работи за него и какво е добре в индивидуален план, а не да се следват сляпо някакви условности и културни модели. Защото какво е модата? Модата е точно това. Виждаме някакви корици на списания, кардашанки или Кейт Моски, дали едната или другата крайност, и всички се опитваме да се наврем в едни същи гащи, пък тези гащи не ни стават, но дори не стават. Всяко тяло си е различно, има различен ген, едни са с по тенденция към трупане, други са с тенденция към отслабване. Така че е много важно човек да опознае себе си, да знае какво е добре за неговото тяло и да изглежда така, както трябва за себе си. И всъщност най-красивите хора са тези, които успяват да опознаят добре себе си и да извадят от собственото си тяло най-доброто, което е за него. Ще си говорим и за това дали жените трябва да се срамуват от това, че имат по-едри бедра или дупета. Ще си говорим за стереотипа за мъжете с мускули. Дали това, че един мъж има много мускули, вкарва в категорията батка или спортист или мутра. Така че много теми сме подбрали и се надявам всичките да са полезни. Ще се опитаме така сбито и по същество да ги обсъдим и, разбира се, да не спрем да се забавляваме, защото без забавление няма развитие, както сме установили. Така че сега ще ви представя моя първи гост. Това е една много-много успешна фитнес инструкторка с десетки хиляди, стотици хиляди последователи. Тя работи в Англия и в България и има шеметното име Йоана Ви. Ви като вендета. Така че сега ще оставя тя да разкаже малко за себе си и след това ще преминем към, поред настроението, към лигавщини или по-сериозни неща. Ще видим. Никога не се знае. Йоана, ти си добре дошла. Благодаря много, здравейте. Само да кажа, нека да е Ви като Виктори. Може ли? Разбира се. Добре. Много благодаря за поканата. Това, разбира се, е една изключително интересна тема, по която може да говорим много и много. Стереотипите в България определено ги има и определено са отдавна тук. Жените трябва да са слаби, жените трябва да са много стройни и така нататък. Но това, за съжаление, не е правилната посока, в която трябва да вървим, в която трябва да работим. Не е здравословната
посока, в която трябва да се случват нещата, защото всъщност жената не е направена да бъде изключително слаба и това можем да го видим още от векове наред, където жената е била много по-пишна и тези пишни форми са били много ценени и много слагани на пиедестал. Структурата на жената по принцип, жената има повече мазнини и трябва да има повече мазнини от мъжете, здравословно за нея. Жената все пак има и функцията да износи и да роди деца, поколения и така нататък. Някой казва, ще прекъсна да. С една шега, че те и мъжете в България след определен възраст, те вече могат да се квалифицират за тази функция със своите детеродни корени. Да, за съжаление, да. За съжаление го има този момент, но така че не трябва да забравяме, че тъй като работя с много клиенти, предимно жени, разбира се, и много често ми се случва да бъде, трябва да вляза във форма, трябва да отслабна, трябва да стигна 50 кг за по определено време, защото отивам на сватба, отивам на море и така нататък, което мен ме втрещява абсолютно. Но искам да кажа, че все пак има надежда и това, което съм забелязала аз, че почвайки да работиш с такъв клиент, дори който си е поставил за цел да бъде 50 кг и да отслабне еди си колко килограми за 2 месеца, почвайки да тренира, почвайки да спортува, някак си колелото се завърта. Mm-hmm. И мотивацията вече в самия клиент се променя. Така че през последните години, тъй като фитнесът стана все по-популярен, не само с фитнес залите, а и с домашните тренировки, които предлагам аз, да. Хората започнаха да виждат резултатите по себе си, а и също социалните мрежи, които за добро или за лошо ни дават някакъв готов стереотип, да. Тъй като вече в социалните мрежи има много фитнес модели, набляга се на много красиви пишни форми в дупе, в бедра. Оле. Така че лека по лека започва да хората да търсят и това нещо. Разбира се, не може да генерализираме. Като цяло в България все още се търси 50 кг да бъда... Те с 50 кг, това си говорихме и в БНТ, откъдето дойдохме преди малко от другото предаване. Те 50 кг са някаква магична такава... Магично число. Да, магично, обаче в един много лош смисъл. Магично, защото 50 кг, нали, за мен е една жена, която е под 50 кг, аз леко така ще я гледам плашещо, защото аз много се плаша от стърчащи ключици, ребра и други такива неща. Така че да, а кажи спрямо, примерно в Англия, как е спрямо в България, там има ли такъв стереотип за 50 кила? Не, няма такъв стереотип, защото нормални хора, по-скоро бих казала в другата крайност. За съжаление, даже не в дай да имаме, просто са си по-пишни дамите там. Да. И това го смятат за нормално, което също вече малко в една друга крайност влизаме, нали, не се полага достатъчно грижи за здравето, хората се отпускат, и така. Но като цяло бих казала, че в Англия няма така клощави и толкова вманиачени дами, както има тук. Да, това е много важно да кажем тук, че окей, една жена да е клощава, когато това е нейния ген. Има си такива жени, които това толкова им е дадено. Примерно аз самия имам склонност към отслабване. Спрали да тренирам и спрали да ям много протеинови храни. Аз стана, буквално ще сваля, аз свалих ни 6 кила мускули, откакто се върнах от щатите, значи аз ако спра да тренирам, ще сваля още 10. Стана клечка. Това е моя ген. Други хора трупат. Тоест хората, които са слаби по природа, те не е нужно да се пънат да стават напомпани, нали, да каквито не са. А по-важно всеки да си е себе си и някакси да се спортува, за да си се държи в тонус. За да си здрав. Да. За да дадеш най-доброто от себе си. Абсолютно съм съгласна, че срещу гените много трудно можем да тръгнем. Даже има една много хубава метафора, че гените са един зареден пистолет. Обаче, начинът ти на живот и това какво правиш с начина си на живот е това кога изстрелваш куршума и в каква посока отива. Така че естествено, че всеки има различни гени. Има ектоморф, ендоморф, мезоморф и така нататък. Но начина ни на живот и това какво правим с това, което ни е заложено, определя изхода от нещата. Мача. От мача, да. Че още сме на футболна фан. Абсолютно. Но това, което казваш, така наречената наука за епигенетиката, много важно се знае, че без значение какви гени има човек,
Дали тези гени са проявени на 0 или на 100%, зависи от начина на живот. Така че до голяма степен, особено храненето и спорта, са двата фактора, които определят проявяването на нашите гени. Третия е стреса, доколко живеем спокойно или стресирано. Така че ние вече има достатъчно информация и изследователска дейност, която показва, че тенденциозно, чрез определен начин на живот, можем да си отключваме, да си проявяваме определени гени, да потискаме, примерно, гените за автоимунни заболявания, за възпалителни процеси, за ракови заболявания. Това абсолютно е в нашите способности. И тук искам да те попитам за твоите съвети, за това как да един човек, който не спортува активно и не няма изградена тази култура и навици, как да го превърне това в начин на живот, а не в някаква форма на суета, нали, т.е. да се ходи само преди сватба или да... Смятам, че много е... Мотивацията на човек трябва да бъде изключително лична. Т.е. подхождайки към тази тема с това, това е добро за мен. Това не го правя на всяка цена, за да се покажа пред някой или за някакво събитие. Когато мотивацията идва от това да направиш нещо добро за себе си, да се погрижиш за себе си, което е изключително важно, и не е задължително, естествено, голяма грешка на начинаещите е да се втурнат в 100 различни аспекта. Да почнат и супер строга диета, и супер сериозен спортен режим, и това да променят. Трябва едно по едно нещата, лека по лека. И когато започнеш с едно нещо, то повежда крак към друго и така колелото се завърта. Така че определено трябва да се започне с да намериш правилната мотивация. Защо искаш да го направиш? Защото ако не си достатъчно мотивиран, да, ще го направиш 5 пъти и после ще кажеш, не, стига толкова. Да помислиш защо, да. Защо го правиш, какво е това нещо и когато ти е трудно, защото определено има моменти, когато не ти се тренира, когато не ти се яде полезна, хубава храна, да си припомниш защо го правиш, както любимата ми книга Start with Why, да започнем с защо. Да. Защо го правя? И когато си кажеш, правя го, за да съм здрав, за да се чувствам добре, за да мога да изгледам децата си, за да мога да се радвам на внуци, за да мога да се радвам на дълъг, хубав живот, пълноценен, а не като, за съжаление, нашите български пенсионери, които смятам, че сравнение, това е малко интересна тема, че в Англия пенсионерите, въпреки че населението е по-затластяващо, пенсионерите в Англия, те водят много активен начин на живот. Те ходят по театри, по напред-назад, ходят хайкинг и така нататък. Искам да кажа, имат активен живот до много дълбоки старини, докато при нас, за съжаление, го няма това нещо. Ние като цяло в нашата култура имаме лошо отношение към по-възрастните хора. Абсолютно. Тук едва ли не зачерпваме, някой стане на 50, то е вече отписано. Да, абсолютно. Което да, е ужасно, като си ми прави, че по света има университети за по-възрастни хора, където те първо почват да преоткриват себе си, да учат някакви неща, да си правят групи, да пътуват по света заедно, т.е. да водят един изключително активен и ментален начин на живот и физически. Има си цели програми, защото нали, тялото се видоизменя с възрастта и си има програми съобразени с това нещо, които си специфично за възрастни хора. Но това, което казваш, е важно наистина да го подчертаем, че спорта не трябва да се гледа като нещо, той трябва да се види като начин на живота, не като нещо като аксесуар. И ползите са наистина невероятни. Когато човек спортува, първо трябва да забравим това разделение между тялото и ума или духа. Ума и духа започват в тялото. Човек може да си въздейства на емоциите, защото докато спортува тялото отделя ендорфини. Може да си въздейства на менталните процеси също така, защото доказано, когато се спортува, това има и когнитивни ефекти. Така че нещата не опират само до спорта като суета и като аз искам да изглеждам добре. Точно обратното, спорта трябва да бъде начин на живот. Дори самата дума спорт на мен малко ми идва да я изкъшкам от речника си и да си говорим за просто с динамичен начин на живот. И трябва винаги да не забравяме, че всяко наше вътрешно предвижване, нашия вътрешен свят трябва да кореспондира на външността ни. За съжаление, това е една друга тенденция, която сега се наблюдава, че много хора се впускат в някакви изваяни тела и нон-стоп всеки ден по 100 снимки във Фейсбук
селфита, дупета и какво ли не. Но всъщност такива жени обикновено са това, за съжаление, колкото и нали, да вярвам в жената като по-висше същество от мъжа. Но това много често го забелязвам. И на мен такива жени са ми откровено грозни, защото без значение какви са техните форми, ако няма кореспондиране на вътрешното с външното, този гръцки идеал за калокагатия, където вътрешната и външната красота са свързани, т.е. едната се проектира в другата, това е някаква като мутация, като да видиш човек, който е с, нали, като тези в LA с огромните имплантирани дупета. Ти имаш ли така наблюдение върху това, такъв тип хора, как да ги обърнем правата вяра, да им покажем, че не е въпрос на суета, нека се изглежда страхотно, но това трябва да е някакво последователно отношение като начин на живот и мислене. Често казано, на такива хора, които са залитнали в тази посока, моя опит е показал, че не можеш да въздействаш много-много. Да. Колкото и да се описваш и да им кажеш, да им покажеш, освен с пример наистина, да им покажеш с личния пример, по друг начин не мисля, че става, защото ти казваш през едното ухо, то излиза през другото и те въобще не разбират, имат някаква друга мотивация лична и може би, не знам, имат някаква потребност, някаква потребност да се покажат, да се изявят по някакъв начин и са загубили правилната посока, но не смятам, че трябва да се вглеждаме в тях и за всички хора под слънцето има място и така. Чудесно. Трябва да се опитаме с личния пример. Аз вярвам в личния пример, в това, което не казваме дори на децата си, дори на приятелите си, а с това, което им показваме. И когато ги инспирираме с нашите действия, те ще тръгнат, може би, в нашата посока. И аз така гледам с личния пример, ама аз ако си сложа снимка гол до кръста, примерно, във Фейсбук, веднага ми казват, простак, на кога се правиш? Виж каква е разликата между това да си мъж и да си жена. Да, ами то винаги има. Винаги има разлика, за съжаление. Но нека не забравяме, че Фейсбук е място, където можем да се покажем с нашия хейт, да изхейтим, да си... Да, и така. Да си поплювнем. Да си поплювнем, да, по-български. Да, има го и това, но ние запазваме позитивност и най-вече знам, аз съм сигурен, че с течение на времето фитнес културата, особено в България, сега вече има много хубави фитнеси, ще си стане начин на живот и благодаря на хора като теб, които отделят време да образоват нормалните хора, които не са толкова запознати, включително и аз самия не съм експерт на тази тема, така че винаги има какво да се научи. И също така трябва да припомним, че хора като теб не са просто треньори, които дават упражнения, а са хора, които създават култура. Защото тази култура на тялото и на здравето е не по-малко важна, от която иде друга култура. И това го казва, нали, човека известен като Ванче културката. Така че, благодаря ти много за твоето участие. И аз благодаря много. Само да кажа, че понеже каза фитнес залите в България, да, и не само в България, само искам да кажа, понеже аз се занимавам, бях естествено персонален треньор в фитнес зала, но пандемията така ме завари и се концентрирах върху онлайн тренировките. Да кажа, че не е задължително, защото не всеки естествено има възможност да отиде в зала или да тренира там. Не всеки има и нужната мотивация да го направи. Някой не се чувства комфортно за някой начинаещ. Искам да кажа, че домашните тренировки са също толкова ефективни. И ако човек има желанието, ще намери начина, ще намери правилния треньор и ще се погрижи за себе. Супер! Къде могат да те намерят хората? Ами аз имам онлайн студио, онлайн фит студио. Адреса е joannavi.fit. Okay. Също във Facebook, в Instagram и така, и много тренировки. Така че тренирайте, спортът е здраве! Супер! Благодаря ти и до нови срещи. Надявам се в един момент да направим продължение на тази тема, защото има толкова много по което да говорим. И ще те следим във Фейсбук и твоите изяви и стискаме палци, всичко да се развива перфектно. Много благодаря за поканата, всичко добро, до скоро. Да, до скоро. Сега ние ще преминем към нашия следващ гост, който е един великолепен мъж, фитнес инструктор също, който аз много харесвам, защото когато започнах да ходя на фитнес България миналата година, като се върнах, тук забелязах такъв стереотип, че много от мъжете, които са с мускули, наистина има лека бабанчеста такава поза, докато този човек е един изключително добър, мил и, как да кажа, мек човек, който
въпреки своя голям ръст и големи мускули, създава усещането на един изключително сърдечен и позитивен и интересен човек и ще ви го представя след малко. И казвам здравей на Тео. Тео, представи се с пълно име, ти си Александров, нали така? Точно така, да, Александров. Представи се набързо, дай една визитка на зрителя, знаят кой си, с какво се занимаваш. Казвам се Теодор Александров, даже два пъти Александров. От София съм, занимавам се с фитнес предимно, това ми е основния така, ресурс на действие. В другите моменти гледам да разнообразявам с всякакъв вид други спортове, като ски, било то волейбол, тенис и така нататък. Баскетбол, но, баскетбол, да, баскетбол ми е основното, да, наистина. Баскетбол е това, с което съм стартирал от детство всъщност. Вече оттам насетне премина към фитнеса така. Ти си висок, колко си точно? Ами 1,95 съм. Да. По, с маратонки. Нали, това също е важно. Но така, да, за баскетбол не е от най-голямата височина, което знаем. Така. И гледам така да разнообразявам. Както казах, с всякакъв вид спорт. Това е супер. Добре, днес ще си говорим за фитнеса като начин на мислене и за връзката между тяло, психика. Ти ще дадеш малко впечатление за българските стереотипи, какви са те тук у нас, защото, примерно аз, както се върнах от щатите, много често си говоря с някакви хора, които казват, бе да, тук ход на фитнес едва ли не само батките или мутрите. А всъщност аз забелязвам една тенденция, понеже вече една година ходя активно на фитнес, че има много млади хора, които се грижат за себе си и те са си напълно нормални момчета, които не са там, за да стават някакви бичмета да трупат мускули. Почват да виждат фитнеса така, както трябва да бъде видян, като начин на мислене, начин на живот, като отношение към себе си. Дай ти така впечатление, защото ти непрекъсто работиш с клиенти тук. Каква е ситуацията в България? Как хората възприемат все още фитнеса? Има ли стереотипи? Няма ли? За съжаление, все още сме под една така балканска нишка, която стои така от преди време. Има го, нали, заложено явно в рода ни, в това, че сме по-балканска, нали, култура. Да. Но като цяло има така доста наплив от хора, които искат да се учат, да възприемат нови неща, да виждат света по друг начин. Включваме и фитнеса в тези неща. Като фитнеса наистина е култура. Просто там е нещо, което цял живот да го учиш, няма да го научиш. Това е нещо, което е необятно според мен. Абе, не дай да плашиш така зрителите. От друга страна, то не е нужно човек да научи всичко. Да, абсолютно. А да си изгради ни базови навици на движение. То аз винаги свързвам физиката с психиката, че както един мускул се съкръщава, нали, когато работим с тежести, ние съкръщаваме мускул, ние го късаме един вид, мускулните влакна, за да може той след това да порасне повече и като обем, и като сила. Това по аналогия с психиката има наистина много точния такъв паралел, че когато ние трябва да развием съзнанието си, ума си, ние преживяваме така наречения когнитивен дисеквилибриум, което на обикновен език означава, че минаваме през объркване, т.е. това, което смятаме за нормално, за прието, което го разбираме, изведнъж се счупва, за да може, нали, случва се някаква нова ситуация, която ние не можем да си обясним с наличните ни знания и трябва да счупим нашия текущ модел на мислене, за да го разширим и да имаме модел на мислене, който вече може да обхване и тази нова ситуация. Т.е. паралела между физиката и психиката е абсолютно идентичен, много силен паралел. И на мен това винаги ми е било много интересно и от друга страна, качествата, които се изграждат, ето примерно ти ще кажеш като професионалист, за мен от гледна точка на психолог, който специализира по темата за развитие на ума, на съзнанието, едни от най-важните качества е човек да живее динамично и да има система и винаги да експериментира, да пробва какво работи в всяка сфера от живота. Така че ето ти можеш да направиш паралел с фитнеса. Фитнеса като нещо, което ти изгражда от една страна ежедневна система и постоянство. Да, и дисциплина. Дисциплина, да, точно така. Точно така.
Така че да, как подхождаш ти към твоите клиенти? Т.е. опитваш ли се да ги съвместяваш тези качества, да им го покажеш това? При моите клиенти така съм дал доста свобода на действие. За съжаление, много от клиентите и така хората много бързо могат да се откажат. Затова там наистина психологията е абсолютно на ниво трябва да е, за да може да станат нещата и да може самите хора да искат да продължават да го правят това нещо, да. Защото особено хора, които тепърва се сблъскват с този вид натоварване, начина да се откажат и времето е наистина доста бързо възможно. Затова съм дал възможност на всички мои клиенти, които нали, почнат да тренират при мен, да просто да усетят себе си. Да видят дали това е тяхното нещо, дали могат още да продължават, дали искат да продължават още, до каква степен искат да дадат нали, на тялото си, за да може то да стане това, което искат. Да. Смея твърда, че наистина, ако човек не се чувства добре, просто не е нужно да го прави. Но пък ако го приеме от сърце и го наложи за себе си, става наистина като дисциплина, начин на живот, психология, виждане на нещата по различен начин, хората по различен начин, да. Модата било то, даже да. Нали, по всякакви начини. Да. Ами, много интересно как това, което си говорим за качествата, които изгражда фитнеса, всъщност в фитнес има много самонаблюдение, а това е може би най-важното качество за човека, който иска да се развива и да бъде нещо повече от робот, който живее по инерция. Така наречения mindfulness, който от 40 години вече е много сериозно изследван. И ние знаем, че хората, нашия ум, т.е. се опитва винаги да спести енергия и да ни пусне на автопилот, защото така спестява енергия. И ние живеем предимно механично в рутината на навиците. А фитнесът е един чудесен начин човек да започне да наблюдава себе си, да има системен подход, да е съзнателен. И даже тук ще покажа снимка на един мой най-любим философ Кен Уилбър, който е все още жив и активен. Това е може би от преди 20-30 години негова снимка. Кен Уилбър е създателя на интегралната психология и философия, интегралния модел и той, както се вижда, един така доста атлетичен и развит мъж, той също някъде около 2 метра като тебе, така доста висок и снажен. И той създава един модел за фитнес, където интегрира и визуализации, и дихателни практики, т.е. не е да отидем в залата и просто да бичим тежести, да блъскаме, както се казва, да, както каза ти, а по-скоро да има самонаблюдение, да има изграждане на съзнателност. Другото много важно нещо е от ден до ден да си правим така наречения тракинг, т.е. да виждаме точно как се променят нещата и физиологично, и ментално, и като комфорт. Това, което каза, че много хора се отказват, мен ме подсеща за една такава крива на развитие при всяко ново нещо, дали ще е нов език, дали ще е фитнес. В началото винаги е трудно. Да. И това трябва всички да го знаят, че като тръгнат на фитнес за пръв път, ще имат мускулна треска, ще имат чувство, че си изплюят червата, ще има зор. Но аз винаги казвам на хората, че не е нужно човек да се хвърля с двата крака и да се избичва. Даже ми прави впечатление, че не всички треньори го разбират това. Много мои приятели и приятелки се оплакват, че отиват с треньор да тренират и там ги разцепват. Там ги разцепват и това малко ги отблъсква, защото те след това всичко ги боли. Да. Това е някакво измъчване. Аз съм много по-голям фен на принципа на микростъпките. Тоест, важно е постоянството. Деца вика днес една лицева опора да направиш, но я прави всеки ден. Да. И вече две седмици по-късно ти си победител, защото ти си правил тази една лицева опора всеки ден. Без значение това как ти е променило физиката, то ти е дало. Вече ти е задвижило инерцията, положителната инерция в тази посока, създал ти е този навик и ти вече можеш да направиш две и да качваш нали, постепенно. Точно. Но създаването на навика и на постоянството е може би най-важното нещо от тази гледна точка. Ти имаш ли, следваш ли някакъв специфичен модел, по който съветваш твоите клиенти или? Да, значи моделите са нали, така общо градивни. На всички мои клиенти просто им давам напътствия да са максимално концентрирани, когато тръгват на тренировка, когато
искат да дадат нещо за себе си и по възможност да го правят максимално време, нали, колкото могат да дадат от себе си в седмицата. Да. Сега някои хора не могат, идват поведнъж, да, но пак е нещо. Пак е, нали, да, един път е дошъл, но ако го прави всяка седмица по един път, пак е нещо. Да. Затова смена твърда, че има хора, които, нали, имат възможност да тренират всеки ден, дават я тая възможност правилно. Оттам насетне от мен това, което се изисква, нали, защото много хора ще кажат, абе, ти си невероятен треньор, но там не е така. Човека, ако ти се подложи и се остави на грижите ти, ти наистина можеш да го развиеш, да. Но треньор не може да бъде невероятен, не може да бъде най-добрия, защото даден човек или клиент не може да му се подложи на максимално. Да, да му се довери така, точно, че, нали, така. Да го слуша за 100% да, нещата. Когато има връзка, когато има хора, които се усещат, нали, че те казват хората като конска паци. Каквото каже треньора, да. Ти го правиш, тогава вече наистина има, нали, защото се слушат, да, и изпълняват. И това е, което хората, нали, някои хора са по-такива недостъпни и не искат, примерно, други хора пък се остават. Така че това е моят съвет. Аз мога да бъда инструмент към тяхното съзряване, дето се казва в тази наука. Ти опитваш ли се по някакъв начин да им даваш домашни, защото, ето, казваш, не всеки има възможност да идва до фитнеса, да прави лична тренировка с теб всеки ден. Опитваш ли се да ги интегрираш така, че всеки ден, даже има много такива приложения вече за телефони, където приложението те подсеща, примерно всеки ден, феди колко си часа, да правиш по някакво мъничко упражнение, което да ти създаде и съзнателност от едната страна, и постоянство от другата страна. Абсолютно. Значи, тенденция? Да, тенденцията да се, нали, да изградиш и допълнителна връзка, дори било то да не е във фитнеса, тя си стои. Има хора, които не са идвали при мен от доста години, пък въпреки това се съветват с мен за дадени тренировки, за тичане, няма значение какъв фактор. По този начин също така, нали, хем ги държиш, нали, като приятели, като познати, като контакт, хем им даваш полезна информация. Вече всеки може да тренира, не могат хората да кажат, не, нямам време, защото, както каза ти, има приложения, има начини, има вече средства, колкото искаш. И онлайн, и онлайн, да, тренировки, информация, всичко. Въпросът е колко го искаш. Така че да, давам, аз даже много често ги извеждам навън, правиме тренировки навънка като групово занимание, вода ги на допълнителни някакви неща, които не са, преди даже две години ги заведах на бадминтон. Да, колко яко. Няма нищо общо с фитнеса. Един мой клиент ми каза, ами аз тренирам бадминтон, искаш ли? И го направихме. Супер. На хората им хареса, който иска идва, който не иска. Да. А те не така, знаят, че на бадминтон как се поти човек? И на бадминтон е изключително трудно, даже за хората, които тренират фитнес, може би още по-трудно, отколкото за нормалните хора. Така че да, гледам да ги разнообразявам, правя много такива лагери. Даже сега смея твърда, че това ми е основна насока и много искам да се развия като, както комуникация с хора и всичко, защото на самия лагер, когато се получи спортен лагер, е невероятно. Просто събитието е изключително. Той е природа и общуване, въобще е там 100 фактора наведнъж. Да. Къде ги правите обикновено тези събития? Ами аз така почнах все повече и повече места да намирам, които са интересни за хората. Следващата ми цел е Белоградчишките скали. Да, там е много красиво. И там има много фактори, много красиво. Смея да твърда, че всеки един българин според мен трябва да посети това място. Да, аз го обичам много специално това, да. Както и всяка част от България, но по един или друг начин. Предимно правиме лагер на морето, който е летния лагер, и един зимен лагер, който е обикновено Банско, нали, като място, но смея твърда, че може и на други места да... Да... Къде могат да те намерят хората да разберат повече за тези лагери и за теб като инструктор? Да, аз съм в Athletic Fitness, там работя, като, нали, вече допълнителна информация за мен е предимно в сайта на Athletic. Да. Нямам собствена страница в Facebook, нямам Instagram, нямам такива социални
мрежи. Не си правиш селфита и да си постваш всеки. Не, не, аз даже въпреки, че да, като гледаме снимките, които показахме до сега, ами да, много покажете ги пак, да, значи, ти имаш какво да покажеш, но да, това, което мен лично много ме впечатли, когато за пръв път те срещнах, е, че ти си един много непосредствен и сърдечен човек, който е с много хубаво, меко, такова приятелско излъчване, а не както често се случва в България, много мъже, които са мускулести, да ходят, нали, е така, и да изглеждат страшни и да са леко нежени, и, нали, да видиш едно стърчащо его от там. Да. Тоест, ти за мен си пример, че човек може да има разкошно тяло, мускулесто тяло, не говорим за мъжко тяло, и същевременно това да не е от суета, да не е от чесане на егото, а просто да е любов към себе си, любов към тялото, любов към спорта и любов към общуването, защото ето ти показваш, че фитнеса не е нужно да бъде само аз и штангата. Точно. А може да бъде летен лагер, където да срещаш много, много хора, които, хора. Хора, които имат сходни интереси, с които, от които може да научиш нещо, да се споделиш. И същевременно сега става много популярна работата в групи, в support групи. Тоест, без значение, нали, ти искаш да правиш, да отслабнеш, да качиш мускули, да станеш по-съзнателен, да станеш по-фокусиран и да имаш по-добър тайм менеджмент, нали, работа с, т.е. да си разпределяш времето. Много дори приложения имат такива вече, където се събират групи хора с обща цел и те взаимно си помагат, за да постигат тази обща цел, като си имат си форум, постват си съвети, всеки казва как се представя. Да, и това рецепти доказано... за готвене. Да, да, примерно. И това наистина доказано вече абсолютно работи, така че е страхотно, че и вие сте се насочили в тази посока и фитнеса не е само, нали, да идеш някъде в зала, която, нали, често е затворена и така по-клаустрофобична, т.е. нали, тясно пространство, а вече има и такива упражнения на открито, сред, и сред природа, и сред много други хора, което е чудесно. Добре, нещо друго да споделиш така, което ти прави впечатление от България или за тялото, някакви последни... Първо да ти благодаря за думите, които каза, и се, още като ми се обади за предаването, така много се зарадвах за това и по този начин, нали, да се, нали, да стане ясно за доста от нещата, които хората всъщност малко или много интернет, нали, колкото и да разцепиш и да разглеждаш сайтове и какво ли не, по някой път е просто важно да чуеш и да, нали, така да осъзнаеш много от нещата. Това, което наблюдавам така в България, е, че наистина все повече и повече хора искат, нали, да тренират, искат да усещат, че това е начинът. Нали? Да. Така виждам и семейни хора, които знаят за децата им вече, че там трябва да се случат от нещата. От малки трябва да ги малки почвам, трябва да почнат. За съжаление е трудно, все повече лаптопи, таблети, телефони, нали? Да. Но пак има тенденция да се подобряват нещата според мен. Да, и аз го виждам това и това много ме радва, защото аз доскоро много се не затормозявах, така болеше ме да виждам, че в България има едно разделение на културите. Т.е. хората, които ходят на фитнес, обикновено или спортисти, или някакви мутряги, или някакви такива. А примерно интелектуалците и нормалните хора смятат фитнеса за едва не може да си, нали, лафа, знаеш, който е здрав в краката е слаб в главата. Yeah. А това изобщо не е така, както и Кен Уилбър го показва, нали, неговата интегрална система, че всъщност оптимално човек се развива във всички посоки едновременно, а не в една посока за сметка на друга, като тук при много български интелектуалци са някакви хилави хорица или пък другата крайност някакви шкембаци, които, нали, yeah, ти като влезеш в една кръчма и там седат няколко български министъра на културата, да не ги споменавам по име, и академици, и с останалите ядящи кюфтета и пиещи ракия хора, ти не мога да кажеш кой. Да. Те изглеждат по един същ начин, същ, което е ужасно. А всъщност идеята е, че истинските аристократи и хората на културата, интелектуалците са тези, които влагат една и съща енергия във всичко, което правят. Те могат да отидат да слушат Бетовен, или да отидат на джаз концерт, или да сътворят някаква арт инсталация, или да напишат пиеса, да творят със същата енергия и със същите
духовни принципи, които се влагат и в това да отидеш на фитнес и да се занимаваш с тялото си. Те неща не трябва да се разделят. Едни и същи принципи и енергии на креативност и на грижа за себе си и на себеизразяване и себеактуализация съдат зад всички тези неща. Те са различни единствено на повърхността. Да, те не случайно хората казват както се отнасяш към тялото си, така се отнасяш и към целия си живот. Ако се поддържаш по правилен начин, гледаш да се храниш сравнително нормално. Сега, за съжаление, храната ни наистина е с извинение. Трудна работа. Трудна работа, но ако искаш, има начин. Това е истината, че просто трябва желание. Оттам насетне се надявам да има все повече и повече качествени, било то треньори, инструктори, групови занимания и така нататък, хора, които да предават тази интелектуалност. Това си интелектуално, това е култура. Това е абсолютно културен капитал и на нас ни трябва точно хора, които да могат да покажат на незапознатия човек, на масовия човек, който това не е нещо част от живота му, да покаже, че това е въпрос на култура, както си мием зъбите всеки ден и както си целуваме децата и ги прегръщаме за лека нощ, както имаме емоционална и ментална хигиена, така имаме и хигиена на тялото, в смисъл, че това тяло трябва да го движим, защото последните изследвания показват, че седенето от дълги часове е буквално 10 пъти по-вредно от пушенето на 2 кутии цигани на ден. Тоест в тялото се извършват едни процеси, които са катастрофални за него. И затова тази философия на движението, да се раздвижваме всеки ден, да ходим по няколко километра. Всеки има различни възможности. Един ще ходи на фитнес, ще работи с тежести. Друг ще ходи, трети ще отиде на някаква форма на каланетика или сайклинг или нещо такова. Или ще кара танци. Примерно, на танци. Да. Примерно аз си карам навсякъде колело. Аз отказвам кола да карам в София. Навсякъде се движа с колело или пеша. И трябва да кажа, че това е една от най-големите ми радости в живота и в щатите това беше невъзможно, защото там са ни огромни разстояния, просто няма как. Но София е един малък град сравнение с 20 милиона на Лос-Анджелес и тук това е абсолютно възможно и аз призовавам всички хора да се замислят доколко имат нужда от кола всъщност или да просто да си отделят някакво време малко по-рано да тръгнат и да идат пеша до работа, което е страхотно. Даже сега аз си опозорявам това време с аудиокниги. Слушам си аудиокнига, ходя и така си. Хем си се грижа за себе си физически, хем интелектуално. Абсолютно. Да. Дал си, деца казва, два хубави сигнала за себе си. Да. И другото много важно нещо искам да подчертая и ти ще кажеш дали е така, е, че всъщност не е толкова трудно човек да се поддържа в добра форма, когато го превърне в начин на живот и в ценностна система. И всичко следва такива малки стъпки. Да, може би ще отнеме половина една година. Обаче замислете се. Половина една година минимални усилия, системни усилия всеки ден. След това останалата част от живота ви, вие ще берете плодовете на тези усилия. Аз тази година ставам на 44. Аз никога не съм се чувствал по-добре. А и честно казано, като физика, сега съм си намерил точно, защото аз преди бях доста по-едър, заради американската култура и там и бившата ми жена и там се харесват и такива по-големи мускули. Сега съм си намерил точното количество като кила и тук поведи всичкото ходене, играя баскетбол и аз карам колело. Съм си изпънал и коремната преса и се чувствам страхотно и това е абсолютно възможно, след като аз го мога, всеки го може. Така че няма, а в щатите пък колко примери има такива за хора на по 60-70 години, които са в топ форма. Да. И то без въобще да ползват някакви стероиди или нещо друго. Просто, когато това е начин на живот, ти почнеш на 25 и като го превърнеш в начин на живот, ти си така докато умреш. Ти не мога да се оставиш. И това ми е много тъжно, като видя нашата култура, колко е изкривена и как, примерно, професионални спортисти, примерно си спомням за Трифон Иванов, който си замина на 50 години, който беше е такъв от сърдечен удар, това е наднормено тегло, няма как. И това е масовия случай, виждаш тук спортисти, които са били в топ форма, изведнъж бум, стават на някакви неразпознаваеми хора. И това нещо трябва да се промени, защото ето това до някаква степен кара хората си мислят, че хубавото тяло е, защото си спортист. Не е така. Хубавото тяло е, защото живееш правилно. Защото имаш уважение към себе си. Така че да завършим с това. Благодаря ти много за гостуването. Аз също. И пак призовавам зрителите да се обърнат към хора като тело, които наистина са професионалисти и които могат
с точните съвети да променят живота ви в рамките на няколко месеца, ако ги слушате внимателно. Така че това е от нас и пожелаваме на всички приятен ден и приятна тренировка.